да публикуваме днес запис от камерите от снощния инцидент, който се е случил и, за съжаление, моториста, който е участвал в инцидента, е загинал. За да видите, не с друга цел, не го правим за сеир на хората и за това да по някакъв начин да се създават различни настроения, но за да видите какво означава брутално погазване на закона за движение по пътищата и да си дадем всички сметка като общество въобще какво трябва да правим на пътя. Защото тази агресия, която я има, тя не може да бъде преодоляна само с изграждане на стени, с гърбици, с светофари, камери. На това кръстовище има камери, има светофари, които са светили червено, докато преминават тези водачи. И единия водач включително навлиза в насрещното движение по езиковата гимназия на юг и удря мотора, след което мотора помита чакащите там деца на тротуара. Просто абсолютно брутална работа. Ето ви случай, в който има камери, има светофари, светофара свети червено и шофьора не се съобразява с абсолютно нищо, навлиза в кръстовището при червен светофар и прави инцидент. Защото тук трябва вече и да работи съвестта на много от тези хора, които управляват моторни превозни средства. Това е от мен. Ще дам думата на директора на полицията. Така, разбираме, че има сериозно напрежение в обществото и то е оправдано, защото всеки се страхува да не стане част от подобен инцидент. И всички ние трябва да вземем абсолютно адекватни мерки, както община, така полиция и, ако щете, и обществото да помогне с, айде да не кажа, промяна в съзнанието, че е много задължаващо, но поне да тръгнем на някъде и да видим, че така не става. Не може да се правим на герои на пътя и после да искаме да имаме подредена държава. Снощи лек автомобил BMW се движи в посока изток-запад, булевард генерал Столетов. По Столетов, да. В посока изток-запад. В същото време в обратна посока, запад-исток, се движи мотоциклет Ямаха. Водача на лекия автомобил BMW предприема абсолютно забранена и въведена с пътни знаци маневра завой наляво. Тоест навлиза в насрещното движение на улица Цар Иван Шишман. Наляво. Наляво. Абсолютно. При навлизане в кръстовището мотоциклета, между мотоциклета и лекия автомобил настъпва удар, при който мотоциклетиста губи контрол и съответно излита от мотора. Мотора продължава безконтролно движението си, като помита трима пешеходци, които стоят над южният, на югоизточният тротуар на булевард генерал Столетов и изчакват на светни зелен светофар да могат да пресекат в посока север. Значи откарани са мотоциклетиста и пострадалите са откарани в Центъра за спешна медицинска помощ. Мотоциклетиста е постъпил там в тежко състояние, няколко часа след това е починал. Значи от пешеходците най-пострадала е една девойка на 16 години, която е била на тротуара, има травматични увреждания, щупен череп и е в реанимацията на многопрофилната болница в тежко състояние. Третият пострадал е мъж, който е с повърхностни рани по главата. Безопасно за живота. А шофьорът бяга по Шишман?
Шофьора продължава на юг по улица Цар Иван Шишман, изоставя автомобила и напуска.